И здравейте, аз съм Meeting Gaming и днес ще игра Майнкрафт на телефон, да потвърдим, не е на компютър. Като те видят, че Влизам в сървъра, дето много пъти. Друг епизод ще направим за просташната му. Така. Да. И той сега ще игра с... То голя. Се толкова голя. Така, давай. Ще му се кача на главата и сега ще видите ви. Ще го направя на кофте. Как се правеше седало? Не може седало да се направи. Седало се казва и така. Майнкрафт не играе изобщо, никога не съм играл. Видяхте, преди 4 месеца съм играл Майнкрафт. Не знам как да си го направя. Не знам, не ме интересува. Няма да се направи, трябва да намериш някъде. Ама забравих къде е в пирамидите. Какви пирамиди? В пустинята, като отидеш в пустинята Сахара и там има. Ей, там има легла, колко правиш това? И събирам храна в коши и ден пред зимите. Ти се умляш, ай да не спълвам. Къде си тръгнал, бе, Гугъс? Ох, какво да бивали. Томорко. Стриваме ли? Снимаме се. Томорков. Да, какво се казва Томорков? Да. Томов, Томорков, това време. Томорков и не знам. Вече се объркали. Да. За първи път. Вече нищо не е и падна. Майнкрафт играч на... Просто така изглеждам, иначе съм супер притеснена. Паднахме долу сега. Къде долу? Го направи това. Чакай, бе! Аз карах ли това? Скър да се... Ще изглеждам хора. Оле, къде не сме? Ти какви? Ой, така съм много красив. Шотка! Върве и удрам. Аз съм ли хора? Тази моята... Издихва! България търси талант. Довиждане, България! Много сме добри в Майнкрафт. Мухахаха. Този сървър е колко пъти много ще може да умре. Да, записване на нещо. Аз името ли съм? Да, аз името често казвам, не мога да се запомня. Сега ще видим. Не, бе, сега дойде изкъртва. Писам на тебе. Аз дойде често казвам, че видим. Това е най-смутен начин. Ще гледате как ще умра. 600. Ох. А така почва. Точно. Ой, не искам да умирам. Размисля. Смъртта ми си да. Ма ти искаш. Не искам. Искаш? Какво правиш сега? Сега ще видиш. Смъртта е много добро нещо, ама ти не си добро. Смъртта. Нищо не съм ти взел.
ще умре. Аз ще умра. Много слабо. Сега ще пръна. Не тръгна. Това се прави с уста, нали? Не, Не се прави. Стълби е пръдна наистина. да, пръна газа ти. Но страшно направо. Пак ти да знам. Кобе? Ти се скипва. Още е в гъл. Я ще направя диамантен меч, хора. И аз ще направя сега нещо там. Не стига, че бро нямам тиква. Ти ще те убива. Не мога. Ще си направим една плода, ще сложим овца. Една овца ще сложим на главата. Аз се наблюдавам с очулата. Една трябва да сложим. Колко мялко. Сега ще си изпека. Колко Ще кажеш? ще си изпека. Една Ще кошка. си кажеш. Що не ме слушаш? Не ме Ама слушаш. ти ми говориш на някакъв сръбски език. Панна батката. Така. Снимаме. Това най-важното. Да видим дали снимаме. Мога да виж отстрани, да, снимам. Не да го бива като много. Мичо кофата. Бой, забива. Чакай да обичеля. Заби телефон. Ти толкова в телефон. Трябва да снимам да видиш, ще облема бързо. Моят телефон дали е вълшебен. Не да вие моето забива в името. Ми купи си ме. Как ли си кюфтето за това? Чакай, ти ще чукате. Ама дай си ми кюфката, бе. Чакай, дай си ми ножа. Ама не кюфката. Не, не баба, не дай баба. Кирка е зле в момента. Той забива страшно да дърк. Най-силно. Аз пък ще отиска главата. Чакай, бе. Искаш ли главата, бе? Дай си ми да бите да те мога. Тогава как вървиш? Ами той върви към изток. Дай си той върви към изток. Аз ще си дам пак това. Хора, това е. Сега видяхте моите намерения, моята глупост. Това ще ви разберете. О, не дай си тръгва. Искам още смърт. О, бъзъкам, бабе. И така нещо не направихме по сервера. Този път нищо не направихме и сега... Нищо, ама абсолютно нищо. Там стояме. Там стояме и нищо. Как успяхме само да се биде. Ние сме като... Така. Няма никакво значение. Много видео. Как се минути, да? Разпочвам. Мук. Не знам дали да продължавам клипа, дали да го спирам вече. Но за първи епизод пък искам да ви харесвам, но май няма. Ой, чашата ли пак падната? Чаша... Ще разделяме всичкото. Изчисти малко. Вързан си ми това там. Скоро се ще. Лесно. Да, не знам какво ще. Да не съм пръцава. Това какво е тук? Той как да бива тук? Ай, спирай клипа. останаха... Не знам колко секунди там останаха. 10 минути да го направим почини. Ако ви е харесало, слагайте по един лайк. И правнете. И млъкни вече, защото ма трябваше. Това най-важното е пръв. На картината. Спирай го тук. И довиждане от... Аз съм
Meeting Games. Довиждане от мен.